добро същество, създадото е още едно. Ще започне такъв живот, само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, и знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 да всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че там да си викам дано. Когато цял живот обич се дава и добро се струва, се намират човеци, дето със същото да ти отвърнат, да ти отворят сърце и дом, постеля да ти застелят, че и хапката си с тебе да поделят. Той, Господ, ги избира добрите и кога реши да помага, на пътя ти ги праща. Ръка да подадат, блага дума да ти кажат, че то втория час и една приказка стига, да те стопли и сили да ти даде, за да се събереш и на краката си да стъпиш. Когато животът ти е път, по който спиране няма, освен всичко друго и здрави крака ти трябва, за да крачиш по него. Къде води този път и докъде ще стигнеш? Божия работа. А дали ти е начертан или сам си го правиш и всяка своя стъпка отваря мегдан за следваща? Кой знае? Уважаеми дами и господа, приятели, добра вечер! Благодарим ви, че сте тук с нас на благотворителния концерт за полета на талантите. Това събитие се организира от фондация Дом на доброто в подкрепа на талантливи деца и младежи. Създадохме нашата фондация с ясното съзнание, че от добрите идеи до добрите дела има дълъг и труден път. Вярата ни, че всичко е възможно, стига да го желаем истински, е вдъхновена от светлата личност на дядо Влайчо и делото на Николай Грозев, кмет на община Нова Загора от 2007 до 2022 година, който е инициатор и основен двигател за изграждането на мемориалния комплекс Дом на доброто в село Конево. Идеята за създаването на комплекса
е продиктувана от желанието на Николай Грозев да се възпитават поколенията в доброта и човеколюбие, така както ни завеща един пратеник небесен, чиято земна мисия е да твори добро и да помага на нуждаещите се безвъзмездно. Даром ми е даден от Бог. Даром го давам. Радвайте се на трудностите. Те са двигател на живота. Това са думите на най-изстрадалия ясновидец, пророка на народа, дядо Влайчо. Колкото по-извисена е душата, през толкова повече изпитания трябва да премине. Българският корен е здрав, дълбок и жилав. Нацията ни ще оцелее в задаващите се изпитания. Послания на един обикновен човек, роден с необикновена дарба, които ние от фондация Дом на доброто искаме да предадем на бъдещите поколения. За да усетите силата на духа на тези две светли личности и енергията на мястото, трябва да се докоснете до тях. Ако не сте посещавали все още мемориалния комплекс в село Коньово, направете го. Там ще почувствате невероятната енергия на един от най-силните пророци по нашите земи. Ще видите сътвореното в негова памет от един достоен човек, който следваше заветите на дядо Влайчо да помага на хората и с цялото си сърце да работи за тях. Венецът на всички прояви на любов е добротата, която изисква дела. Тя е едновременно
най-красивата черта на човека е доброто сърце, а най-силното му качество е мъдростта да види и да събуди доброто от другите. А доброто с добро се събужда и никога не е напразно. Докосването до него е това, което в най-голяма степен ни прави хора. Започнахме с малки крачки, каузи, с които да покажем, че не ни липсва коража да се учим, да градим и да работим на попрището на добротворчеството и да помагаме на хората. И защото държава се прави с млади хора, затова ние от фондация Дом на доброто, чрез фонд Николай Грозев, си поставяме за първостепенна задача да подкрепяме талантливи деца и способни млади хора, като инвестираме в техните дарби във всички области на науката, изкуството и технологиите, за да развият това, което им е Господ дал, да служат и да прославят род и родина и да правят добро за другите. Ние успешно вървим по този път от няколко месеца. Подкрепихме малката Елена, която пее и танцува и е сред Тя е сред най-малките таланти на Нова Загора. Помогнахме и на математиците Крум и Момчил. Те представиха страната ни в престижното състезание в Сеул през 2023 година. Тези прекрасни даровити деца са тук с нас и заслужават вашите аплодисменти. И защото вярваме, че доброто е заразно, ние искаме да разширим търсенето на талантливи деца, на които да подадем ръка. И тук, във вашия град, Стара Загора е известна като град на талантливи поети, художници, музиканти. И за това сме сигурни, че успешно ще можем да изпълним нашата мисия. Yeah!
Когато човек истински желае да направи нещо значимо и добро за хората, той винаги успява. Убедени сме, че добрите хора са светлина по пътя ни. Те сочат посоката и ако ги следваме, ще намерим и себе си, и собственото си щастие. Доброто е до нас. Доброто е в нас. Доброто е пред нас. И сега, за нас е удоволствие да поканим на сцената нашата приятелка, ангелогласната Деси Добрева. Тя с радост прие да подкрепи каузата ни и да сподели този своеобразен празник на българското с нас. Като обществено ангажиран човек, тя се гордее, че е един от приятелите на УНИЦЕФ, участвайки безкористно в редица благотворителни кампании и каузи. Деси Добрева е и първият официален посланник на добра воля на кампания Български младежки делегат към ООН. Деси, благодарим за голямото сърце и всеотдайността в подкрепата на каузи за деца. Вашите аплодисменти за танцова формация Шарена Гайда.
подкрепихте в правенето на добро и в неговото споделяне. Ще се радваме, ако нашата кауза стане и ваша. Можете да дарите средства за талантливите деца и младежи в урната, в фоайето или чрез дарение за специалните календари и книгата на Деси Добрева лично и вкусно. Събраните средства от благотворителния концерт днес ще бъдат разпределени за стипендии на деца с изявени дарби от община Стара Загора при условията и критериите на фонд Николай Грозев, които можете да намерите на официалната страница на фондацията. А сега, нашите специални благодарности тази вечер са младите и талантливи момчета от формация Димитров с ръководител Теодор Димитров. Браво! Браво! Клуб по народни танци Балига Нова Загора с ръководител Росица Маргарова. Браво! Браво! Ансамбъл Загоре с ръководител Христо Иванов. И сега очакваме още веднъж вашите аплодисменти за ангелогласната Деси Добрева и формация Шарата Галега. Благодарим за подкрепата на ръководството на община Стара Загора, театър Гео Милев и екипа на културен център Стара Загора.